тимовете на Блекбърн и Стоук Сити. Ето го центрирането в наказателното поле. Шанс за Стоук. Крауч стреля 1-0. Питър Крауч, 10-та минута на Илд Парк. Стоук Сити повежда срещу Блекбърн. Човекът Стоук Сити сега го прави отново и то след само 10 минути игра. Изключително груба грешка в отбраната на Блекбърн. Много несигурни бяха действията на всички бранители на Ровърс. А в подобни случаи няма как да очакваш, че Питър Крауч ще пропусне. Човека, който вкара гол във всеки един от мачовете срещу Блекбърн, когато се изправяше срещу тима с екипа на Стоук Сити, днес отново запазва тази традиция. Трети мач. Конуей центрира. Този път изстрел с глава и 1-1. Блекбърн изравнява резултата. А автор на попадението става Джошуа Кинг. Ето по какъв начин Кинг бе забравен в случая от сякаш Марк Муниеса. Истински инстинкт за позициониране демонстрира в тази ситуация Джошуа Кинг, оказвайки се на точното място, за да отклони топката. Със сигурност нямаше как първоначалният изстрел с глава да затрудни или да преодолее, ако трябва да бъдем точни, Джак Бътланд, но с тази добавка Джошуа Кинг изравнява резултата на Илд Парк. Със сигурност, когато напуснеш гол линията, излезеш толкова напред, колкото Джак Бътланд го стори, трябва да си изключително уверен в своите действия. Шанс за Джошуа Кинг! Пада на земята, а това ще е дуспа. И респективно червен картон за Джеф Камерън. Сериозни проблеми за Стоук Сити в края на първото полувреме. Отново се оказва човека, който създава проблеми на Стоук, и то какви. Нападателя успява да спечели дуспа в полза на своя отбор. Страхотно подаване на Гестет. Се реваншира. Гестет стреля 2-1 в полза на Блекбърн. Хладнокръвно изпълнение на Руди Гестет. Безспорно обаче, ако Джак Бътланд бе оцелил ъгъла, това щеше да означава, че Блекбърн пропуска дуспа, но е факт. Руди Гестет записва името си сред голмайсторите. Спокоен, дори да продаде един от своите топ реализатори. Гестет с ново подаване към Джошуа Кинг. Още една възможност за него. Кинг срещу Бътланд. Кинг шутира 3-1 в полза на Блекбърн. Дали чителната стъпка към следващия етап от FA Cup. Не успяха отново да се справят бранителите на Стоук с скоростта, която имаше да предложи Джошуа Кинг. Ето как Марк Муниеса сякаш разтегна. Оставен с толкова много пространство около себе си. Джошуа Кинг, въпреки не особено убедителния завършващ изстрел, рядко ще сбърка. 3-1 в полза на Блекбърн. Фантастичен начин на Блекбърн да покаже една истинска заявка за местата, даващи право на участие в плейофите за Висшата лига. Кинг преследва своя хеттрик. Джошуа Кинг 4-1 в полза на Блекбърн. Хеттрик за Джошуа Кинг. И сякаш това окончателно означава, че Блекбърн... И то с какъв стил ще бъде постигнато това. Нямаше засада на една линия бе Джошуа Кинг в случая с Стефан Нзонзи. И ето доказателство за това, че с тази уязвима тройка в отбрана Блекбърн може да нанесе допълнителни щети на своя съперник. Много идентичен бе този гол на Джошуа Кинг с това, което видяхме като негово второ попадение. А ето, че за пръв път през тази годишната кампания Джошуа Кинг успява да се разпише на 3 пъти в един двубой. Едва 23 годишна, със сигурност с подобни представения предполагат едно бляскаво бъдеще за този норвежец.